Пи, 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 пи. Тук се намесва на кумицата. Гата Зимак беше млад 20 годишен. Тогава и мезиши, и други работи правиши. Тук пред хората да му излагаш, мези малко мези, сега се излагаш, тук ще излагаш рода. Мези, куме, мези, мези, куме, мези, яш, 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 яш. Ниди само пи, ниди само пи. Кода я мери. Яла тука задния двор, сме изпекали прасе. Има волче верме и кисело зеле. Яш, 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 куме пи, яш, куме пи. Хапай, дай са да пим. Коши пим, коши пим, коши пим, коши пим, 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 пим. Търку. Заповядай, куме. Шардоне. Едно. Буре. Едно или две. Наборе, шардоне, а до него черме и наборе, шардоне, шардоне, мезе, шардоне, мезе. Той бил френски кум. От Русокастро. Те шведките. От Стара Загора. Русокастро. И сме Русокастро. Лудницата. Плажа на Бургас. Пълно такива. Кум до кума. Мамицата му да е еба. Буре до буре. Буре до буре. Буре до буре. Кой гитарка лети бурета? Търку, търку, търку. Търку, търку, търку. Се пълни всички ти бялото вино. Търку, търку, търку и ще ги пи. Пи, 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 пи. Лека. Не мога тока. Той го няма в оригинала. Се излага на микрофон. Не може оркестър разбира. Не може се. Така на микрофона не може да се излага. Мези, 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 мези. Полека да трета на нощта. Кума е човек. Къв човек, бе? Пиле! А вие хора сте? Що, бе? Вие да не сте хора? Че ние сме хора, бе? Хора? Хора. Стара Загора. То пък и ни хора. Съмърдала, съмърдала, съмърдала. Яла, века, яла. Много си красива мещалка черна коса. Яла, яла. Ще ти наръса самардълка на филейка. Ау! И любов. Яшко ме пи, са оженили, зърдината са мърдала, са оженили. Не, тя не е била зърдината са мърдала, просто младежа имал до коляното. И как може да кажеш на такъв нещо? До коляното? Не. Това е в спокойно състояние. Така, после, оттам нататък, Доктора спринцовка вкарал, вода да смучи от коляно. Не, само
колко по-голям, нали, в други ситуации, само бабите мълчат, гледат напрегнато. А какво ще кажеш за пожарникарите? Маркучо Чепатограм. Маркучо. Чепатограм. Да бъде Маркучо. Кой пристига с асюра, вътре има 3 хора. Руманец Романеско, братовчета Чаушеско. Вика, аз съм ромски крал, някой джоба му обрал. Уиски черпи шоколада. Че на циганин портмонето ли ще му откраднат? Друг циган. Дава опил. Всичкото е сделка. Бизнес. Това е висша раса. Те там в скалите. Супер образование. Белите червени скали. Ескадрони. Уиски черпи шоколада. Дава опил и скалада. Да не ми кажеш, че толкова дълго. А той са почти така. Не, вече го спрях, искаш да е друго парче. Не ли го снимам? Опел е лъскав бял с резервен диференциал. Моята лада е избеляла, има няма 2 педала, много работа видяла. Затруднен бил далавера, убав няма да намеря. Давай бира, съм щастлив. Давай бира, съм щастлив. Качам рипам като див. Аз обичам мамалига. Романец, романски ром. Мангал от мангале. Свири на кларине. Ай, ти. Дракула ли? Ай, скачам рипам като див.